Добър ден. Мъж уби родителите на жена си в пловдивското село Маноле, след което се самоуби. Престъплението е извършено с ловна пушка. Сигналът за двойното убийство е подаден минути след полунощ. Какви са причините за възникналия спор и фаталния изход, ще ни каже сега Илиян Велков. Засилено полицейското присъствие тук в ромската махала на пловдивското село Маноле. Тя се охранява от полиция и жандармерия след двойното убийство с последвало самоубийство. До тук се стига, след като мъж убива тъща и тъста си, след което с незаконно притежаваната пушка прострелва брата на своята съпруга. Последва и неговото самоубийство. Към този час продължава огледа на мястото на инцидента. Чуйте още. Жената на стрелеца е подала сигнал, а нейните родители са тези, които са застрелени от извършителя, както и нейният брат, който е пострадал, но е в стабилно състояние към момента. Извършителят е на 40 години, няма криминални прояви, пушката е незаконна, нямаме данни да има разрешително за нея. Жертвите са мъж на 61 години, съпругата му на 57 и простреляния брат на съпругата е на 36 години. Най-притеснителното беше, че в имота, в който е извършено убийството, има и други хора. Има възрастна жена, която е в инвалидно състояние и първите данни бяха, че има и още 3 деца. С дядото работихме заедно в фурната тук. В Маноли добро момче, няма проблемите. Не мога да кажа лошо качество. Взете ли вината според вас? Ами сигурно. Не им знам драмата, каква е, що е, разправите, но за мен е момчето е виновно. Присъствието на жандармерията в село Маноле остава и в следващите дни. Информация на Илия.